ти си определено става да говориш. Какви са ви очакванията ти? Опознахте ли го отбора на Калмар? Да, си знаем, че става въпрос за добър противник. Със сигурност няма е толкова лесно като с предишния, но ние сме убедени в нашия квалитет и нашите възможности и надявам се, ако играем нашата игра, в смисъл ще преодолеем това противник. Колко е силен Калмар? Колко е силен, ще видим в тези два мача. Надявам се да не е прекалено и да нямаме много големи проблеми да го преминем. Записвате една загуба още преди вашия мач? Както е полилен, това е добре. В смисъл, да, загуба, свалим самочувствието, но това не трябва да заблуждава. В смисъл, все пак знаем пак, че играя на техния терен, ще е трудно. Няма да е, в никакъв случай няма да е лесно. Ясен Петров казва, че отивате директно за победа. Вие как се чувствате или така изчаквате малко за добър турнирен резултат? Не, това ми каза треньора. Значи, така е, ще е и нашето настроение, защото каза треньора ще стоим на победа. Така и самите футболисти, така и ние ще настроим, отиваме смисъл за победа и за добър резултат. Данко, Дани, само още един въпрос. След този матч имаме и матч с ТСК, ще успеете ли да не мислите за него, а да сте концентрирани? Да, смисъл всички това говорим. Много важен матч е първият с нас, за нас матча в четвъртък. Значи добър резултат и след това вече ще мислим за ТСК. Не знам дали колегите те питали, но гледахте ли Калмари какво представляват? Не, не сме гледали, но нашите треньори са гледали мачовете и така достатъчно добре ни представиха отбора и какви са техни силни и слаби страни.